Здравейте, приятели! Аз съм Алекс, а вие сте с нашия BookTube канал Четат ли двама? Осъзнавам, че напоследък гледате само Райс, което е отвратително. Не за друго, а защото аз не се включвам. Ревютата и както винаги са on point и страхотно весели, но не знам покради каква причина се така се оцелва, че нямам време да снимам или нямам желание да снимам, което е много срамно. Така че днес ще се опитам да направя няколко ревюта, които да ви пускам по-активно, защото прочетах няколко страхотни книги и някои не до там, които нямам търпение да споделя мнението си с вас. Днес започваме с така едно видео, което е една книга, която лично аз имах огромни очаквания за нея. Купих си я още на алея на книгата и смятах, че ще е нещо доста фън, доста интересно, но някак си се почувствах излъган. Книгата, която ще ви представя днес, е Служба на злото на Робърт Галбрейт. За незапознати, издателство Колибри. За незапознатите, Робърт Галбрейт е псевдонимът на J.K. Роулинг, под който тя пише за възрастни своите криминалета. Това всъщност е трета книга от поредица за частния детектив Корморан Страйк. Първата се казва Зовът на куковицата. Втората е Копринената буба и третата е Служба на злото. Трябва да призная, че с голям интерес прочетох първите две книги. Беше ми изключително любопитно как се е справила Роулинг с нещо, което, разбира се, все пак не сме свикнали да я виждаме в това амплуа. Зовът на куковицата беше обещаващ. Копринената буба доизгради, надгради. И с Служба на злото изпаднахме в словоблудство, съжалявам. Просто... Не. Ще направя в някакъв момент ревюта и на другите две книги, все пак за да имате представа за какво иде дума в тях. Но в момента просто искам да обърна внимание на Служба на злото и да ви кажа защо не ми хареса. Какво ми хареса също, разбира се. И така, Служба на злото е третата книга от поредицата за... Защо съм решил, че адвокат... Не, аз просто ми иде да кажа адвоката Корморан Страйк, което е тъпо. За частният детектив Корморан Страйк. Който е един доста забавен, интересен образ, интересен след, хубаво, пълнокръвно изграден. Той е инвалид, без един крак е човек, което, освен това, е незаконният син на британска рок-звезда от златните години на рок-н-рола и едно групи, майка му е групи. Същевременно човека по една или по друга причина все изпада в някакви покъртителни ситуации, в които няма работа или се занимава с възможно най-големи тъпизми само и само за да плаща сметките. В първа и втора книга се запознаваме и с неговата секретарка Робин. Виждам какво направи тук Роулинг. Нали, корморан, червеношийка, това нова. Не, но в крайна сметка Робин се въвежда като един много, много интересен също персонаж, който търпи развитие през първите две книги и се превръща от обикновена секретарка на ето точно за месец, защото това е време на работа, тя се преоткрива себе си. Преоткрива се себе си и... Намира това, с което иска да се занимава, което, разбира се, и пречи на личния живот. Всичко е прекрасно. Както винаги във всяко едно криминале, имаме един злодей, имаме добрите и една гонитба, че да хванем кой убиеца. До тук нищо чудно, нищо страшно, даже си го очакваме. Проблемът, според мен, на Роулинг е този, че тя се опитва да изгради света прекалено дълбоко. В Служба на злото, първо, имам чувството, че мистерията беше изместена на страна за сметка на личностите отношения между героите, както и техните бекстори, смисъл техните происходи. Окей, хубаво ми е да знам какво стои зад решенията на този герой, който аз чета в момента и защо той решава да направи това или защо не може да направи нещо друго. Но трябва ли, подява ли това нещо да се случва в... 700. Не, 520 страници. И то между другото шрифчето не е малко. Трябва да призная, че Служба на злото, освен това, отгаднах кой е убиеца на средата на книгата, което до сега така не ми се беше случило с другите и книги и някак си също се почувствах леко излъган. Книгата е хубаво написана. Значи няма спор по въпрос, но за криминале е прекалена. Значи, няма да навлизам в подробности, но всичко започва с една пратка, в която има един отрязан крак, която я изпращат не на Корморан, а и на Робин. И оттам нататък вече на всички ни е ясно, че ще научим доста повече за личния живот, както на Робин, така и на Корморан, отношенията между тях и кой по дяволите разфасова жени и ги праща по почтата. Това, което не ми хареса също от страна на
от страна на Хайден Робърт Галбрейт, е, че въвежда трима основни заподозрени, всеки един от които го изследваме в дълбочина. И някакси пак този ли ще е, онзи ли ще е, някакси просто в началото ни се поднесоха три образа и казаха един от тия тримата ще е. И това също не ми хареса. Същевременно обаче не мога да отрека, че тая книга я прочетох за рекордно кратко време, защото просто исках да знам кой е убиеца, исках да знам как ще свърши всичко, исках да знам какво ще се случи с Корморан и с Робин и с сватбата и въобще всичко, ако сте чели предходните книги, знаете за какво говоря, ако не, всичко е една голяма изненада. Но просто някакси ми се струваше прекалено разтеглена тази книга, прекалено лукоместа, някакси... Не хора, харесаха ми първата, харесаха ми втората, третата имам резерви. Ако излезе четвърта, предполагам ще има, разбира се, ще си я купя и не, ще я прочета и не, ще ми е любопитно да видя за какво става дума. Но според мен Роулинг трябва по един или по друг начин да ограничи малко своето, как да кажа аз, своето строение на светове. Трябва да го ограничи. Тук не сме в фентези или в фантастика, която изисква да строиш свят. След като така брутално нахрани книгата, трябва все пак да кажа, че тя си има и своите добри страни, а именно, както казах вече, увличаща е. Злодеят е порядъчно неприятен, наистина, порядъчно неприятен и трябва да призная, че ако обичате да четете криминалета като да се наслаждавате на една, как да кажа, на едно хубаво вино, а именно да го пиете час, два, три, в моя, нали, в случая с книгата ден, два, три, седмица, месец, два, тогава тази книга ще ви хареса. Ако обичате бързи криминалета, които просто не ви остават да си поемете дъх и не знаете къде се намирате и какво се случва, тази книга не е за вас. Ами, приятели, това беше моето представяне на Служба на злото на Робърт Галбрейт, книга трета от поредицата за частния детектив Корморан Страйк. Надявам се мнението ми да не ви повлияе по някакъв начин, защото в крайна сметка всяка една книга трябва поне да й дадем шанс. Много ще ми е любопитно да видя вие какво мислите по въпроса. Оставете своите мнения, ако сте я чели. Ако не сте я чели, препоръчвам да се запознаете първо с първа, втора и след това с трета книга от поредицата. Първата, отново да кажа, е Зубът на куковицата, втората е Копринената буба, а третата е Служба на злото, която ви представям сега. Всичките ги издава издателство Колибри. Това беше всичко за днес от мен, Алекс. Аз отново ви благодаря, че бяхте с нас и с нашия BookTube канал Четат и двама. И ви пожелавам приятно четене. Чао!